И това е най-големият панаир, който псува и крещи на хората, че тя ги събужда. И тази тъпотротка скача, това е моят колело. И си купил един чипс и въобще не е люц. И Самира вече е лутив. И си купил водичка. Ще имам канал в YouTube с коли. Да, направо. Да, бе. Ето хора ви искате. Отивам да снимам. Хора вижте къде да е моят приятел Сашко. Направо съм го зумнал. И то много. Тя по си скрин. Защото го е страх.